И здравейте хора, аз съм Хечот, с мен е The Gaming Bear. Кажи нещо. И какво да кажа, аз снимам? И аз снимам. Да. Ти да е. И той снима. Се шегувам. Да, наистина снимам. Ако щете, вярвайте. Да стане. Ей, той умря. Той Ти какъв си? Ти какъв си? Пайро. Ах. Уй, шеф. Айде, снайпери! Моля те. Че искам да тренирам с новия ми айтем. Добре, ама аз още се учам и ти да скачам. Че ми да правя. И аз се уча с... Как му беше името? Hitman's Hitmaker. Защото не ми е много лесен. What the fuck? Колко снайпър играят от доста време. Ама пусни са Hitman's Hitmaker. Тук го нямам тут, ма. И пак ще да те убия. Много съм слаб снайпер. А не. Аз толкова да съм слаба. Не стига. Така. Да машината ли е? Пак виж опа. Не. Духайте! Издръжайте. Много мъчно. Аз с дъмашина съм много опи. Да машина човек. Аз ако стана да машина бършотъра. Да ме познават, аз съм Хечот. Да, ти наистина с дъмашина. Умшалка. Умшалка. Къде си? Първо, да оригинал. Той има много вече някакви стринж, оригинал, стринж. Окей, това не е много готино. Кой има стринж, бе? Стринж, оригинал, много е скъпо. Няколко тия тричи. Да, знам. Ето, не ми вярват, че видя бакпак. Мога на колко малко. Ще бакпак. Оригинал, ето 4 кия. А не, това не Ците може. кил е хак. Сега покажа на Тиле! Къв си, Тиле? Вижте в backpack.tp. Разпутин. What the fuck? Разпутин? Backpack.tp. Там може да видите цените на айтеми, на шапки, на всичко там има айтем. Да, сега ще ми видите абсолютно всички айтеми. Ето ми, може да си спрете клипа да ми ги видите. Имам джак, имам батальон с бакъп. Да, аз му казах да си го крафна батальона. Да, батальон с бакъп, той ми помогна да си го крафна. Така. Какво си казах там? Дет! Мама ти ще еба. Преобразен съм на снайпър, защото където си напуснам, нали, последно преобразен, пък аз играх си орете в Норела. Това към си беше. Няма друг. Как ще мога да както и да е. Играх с бити едно. По-точно. Как казах, дет? Да, мама му стара. Той мери е много тъп ми спази си ентрич. Ето ми го батальон с бакъп. Вече си го пази. Ето го. Шет, помсъм. Не искате да ви пускам Г. Не искате да натискам Г с еквалайзър. Добре, заради това ще го пусна. Come here. Пищак! Да, ето ми го. Той ще напише на умиране. Помри ли, бе? Чеки, аз се превърна на Пайро. О, какъв е той, бе? Опа. Той е, опа. Не, вече ме Какво мотив направо? Вече ме изнервиха. Мале, какви сте вие? Пускам са Пайро, вече ме изнервихте. Добре, не викай в моите клипове. Ах. Не знам
Умри, бе. Yes, you are dead. You suck! You suck! You suck! No! Не съм свикнал с контрол. Акстигушър! Помогни ми, Акстигушър! Да, няма да ми помогна. Акстигушър ще ви разцепи главата. Какъв си ти, бе? Откъде ме биете, бе? Аз да не съм ви... Да, бе, той е вашия, не спря да се слага бомбички там, бе. О, тия двамата скалата. Любих единия беше апака, ама другия вече игра агресивно. Какво спай, бе? Айде излезна. А, не, аз съм момита му така. Мали, с спай само върви. Духовно изобщо На мене днеска с спай не ми върви. пък не ми върви до тайот. Да, хора, ако се чудите, що го пускам огъня малко, защото винаги си мисля, че... Имам спай креативни за това. Аз не го правя това, защото... Но раз ма бакстаблът. Бакстаблът. Добре, знаете ли какво? Пускам са хеви. И сега изнасили. Йото. Обслужа много го мина с... Unusual. Или го пчам. Yes. Умри, бе. Уикър, без бакстап! Не бакстап, yes! И една също това ще вика. То те ли го бакстап, ще ще имам вие. Малко супли крейт. Мале, това айтем много го мразя, брат. Ако имаш ключове, това няма нужда. Ако имаш ке е много готин. Ама ако не си... Ако нямаш ке е много гаден. Аз заради го трия, защото майка ми и баща ми никога няма да ми дадат кредитната си карта, пак аз нямам 16. Ако станеш на 16 години... Така. Тя ме изнервиха. Тега опитна да неща. Добре, аре да спираме, искаш ли? Какво да правим? Да спираме клипа. И не се. Ай, коли макарели. Ама човек, ти можеш да снимаш до 10 минути. И нали го нагоре? Да снимам до повече, защото YouTube са ма приели. Не. Да. Ти вече трябва да спираш. Тъй, че... Аз мога да си снимам ако ще и 3 часа. Само че ти май можеш до 15 минути. Къде знаеш? Знам, нали? Аз преди бях до 15 минути. Удобно. И... Така да гейминг бе. И чао от мене.